ги отварят. Ето е тая дълбоководната риба, където има светлинка да привлича. Много често дават по филмите. Летящи риби. Добре, да изчакам малко. С някакви въженца показват кой какво е. Това е химера. Такава като акулите, не е от кокъл, ами е от хрущял и е на 100 милиона години. Риба меч. Интересно. Някакви очите са в кокали. Това е някаква специална изложба. Да, в костюм, в скелет, в някакъв древен човек. После пак костюм. Има 28 различни кости и скелет. Ето е експлодирано би. Ето различните видове хора, нации. Това е индиански вид скелет, това е европейски. И това е африкански, азиатски. Това са метални импланти в кост, за укрепване на кост. А тук е метална замяна на такава става, на тази бедрена става. Тук е тази техника, където показват по филмите за правене на, за възстановяване на лицето по скелет. Това е печели първо място на снимки от природата. Ето ни и при динозаврите. Тук говорим в милиони години. Ево е това тревопасно. Къде на земята. Такива малки ръчички. Интересни зъби. Просто растил в скелета, черепа. Тук сме застанали в музея. Ето този човек работи по някакъв каменелост. Не е каменелост. Какви камъчета са? Камъчета са. Някаква паничка. Интересно е, че всички го гледат. А най-интересното е, че самия такова. Ние тук гледаме, той какво гледа.
Са разни. 3 от 10 до 3 милиона години. Отдавна. Някакви огромни животни. Кой е това, Яна? Ето като преисторическа мечка. Кой е това? Беше южноамерикански имигрантис. Това е мамут, обаче това изглежда, поне биглите са му изкуствени.